Здрасти, мъжкаре! Какво става? Дигай гарда, мъжкар! Дигай, бе! Слушай, локалче, гледай този клип много добре. И внимателно го гледай, разбрали? Кучко, ще те шимам докато ми родиш. Разбрали, педал? Гледам много майки тъжни в YouTube. И бащи се оплакват, че децата са били бити по тунелчета, по гари, на затънтени места, където няма камери. Напоследък си направих един извод за вас. Разбрах, че си мислите, че сте много вървежни, обаче не е така. Ще ви кажа още нещо, което много ме дразни. Имитирате колегите, ГД Боб, може би и полицаите, ма нищо общо нямате с нас. Ясен ли съм, локал? И към тебе, и към тебе, и към тебе, и към тебе. Ще му ядеш помпата, разбрали, кучко? Ще ти кажа на колене, лапай! Това виждаш ли го? И този бокс. Ще ти вържа ръцете, ще те товаря багажника и ще ти кажа на колене и ще се гарва с тебе. И ще ми духаш и ще ти бия главата само така. С тази палка, виждаш ли? Ще ти върна на 10 години паметта назад. Момченце, писна ми, много майки плачат и се оплакват. Казал съм на цялата бригада зад мене към 2-3 часа да се следят такива дубета като вас. Защото съм му обещал, че още нещо, ако се случи на някой, ще бъдете смазани и прегазени, ама жестоко. Ясно ли бе? Локалче, гледай бе, машина съм бе, ще те стреля бе, лайно. Господ да ви е на помощ. Дано Господ да ви е на помощ, защото ако продължавате същия дух, и майките ви и бащите ви няма да помогнат. Не знам какви са, колко сте богати, ама ще плачете един ден, всички ще плачете. И ще ви пусна тази песен. Наливай ми догоре за миналото мое. Разбрали от Трепкова, гледай го този клип. Много съм ви набрал. Само чакаме за най-малкото. Има празни дупки, които трябва да се запушат. И това сте вие. Само ви чакаме за най-малкото. А палката как ще играе? Мале! Момченце! Ще ти начупа ребрата с този бокс, да знаеш. Не ми ходиш толкова тежко. Този клип не е случайен. Поздрав за всички локали! Смърт бе! Ще ви размажа, мъчи!